Здравейте! Днес сте с поредния трети епизод на подкаста Радичков слуша от Гепачи Йордан Радичков Видин. Аз съм Ния от 10 В клас. А аз съм Никола от 10 В клас и с нас са госпожа Валя Александрова и госпожа Кристина Божидарова. И в днешния епизод ще обсъдим защо е важно да правим информиран избор. Защо е важно да развием критичното си мислене и защо трябва да учим история. Госпожа Александрова, какви проекти или практически задачи давате на учениците в профилираните часове по история, за да приложат наученото на практика? Това е основната сила за смисъла на обучението в профилирана подготовка, защото, както често казвам, всяка една наука, фундамента на обща култура и история е безсмислена, ако не ти служи да я употребяваш, така че да си обясняваш света за себе си и около себе си. Тоест, практическото прилагане на научените знания, като поуки от историята, например, в обяснение на съвремие са нещо много важно. И тъй като динамично променящата се Европа и динамично повтарящите се грешки днес в света като международна конюнктура не са ново за нас, много често днес човек може да види как ще се развива политиката, как ще се развиват процесите, търсейки отговор назад в историята. Нагледен пример, хората, които като теория знаят колко пъти светът е преживявал глобално затваряне, глобално сътресение, т.е. пандемии. В момента, в който се обяви една пандемия, средностатистическият човек с добра историческа подготовка знае какво следва от тук нататък за света, за икономиката и колко време след това ще се изисква за възстановяване на нормалността. Какви ще са последиците дори за психиката на хората, какви ще са последиците за икономиката, колко време ще бъде преодолян този стрес на ниво икономика, следователно и колко време можеш да проектираш себе си като адекватно поведение в една такава ситуация. Всъщност много често казваме, че най-лошите ученици по история са политиците, именно заради това, че нищо ново не се случва в съвременния свят, ако добре погледнем историята. За да бъде атрактивно обучението, вече ние презентирахме пред цялото училище, а бих казала и пред видинската общественост, много от проектните задачи на профил история. Защото най-ценното знание е именно практическо разработване на знанието, стигане до знанието чрез практика, срещи с научни среди, срещи с музейни работници, колеги и експозиции, специалисти в отделните периоди от историята и съответно една генерална нишка, която в изследванията нашите ученици правят. Третия компонент, който също е с много силно емоционално учене, това е нашата политика в профил история, да осигуриме чрез наши проекти достъп до местата на паметта. Защото когато урокът се учи от място на памет, емоционалното му възприемане, оценка и памет за това събитие е много различна. Само за тази учебна година и миналата на Прима Виста ми хрумват тези илюстрации с проучванията на паметниците, създаването на изложбата на паметниците на град Видин, свързани с бойната слава на българската армия. Урокът ни в лагера Белене, уроците ни в възстановка на тоталитарния модел в България по време на социализма чрез музея и още много такива задачи, които изискват базови знания и в същия момент много повече умения и изследвания. Тоест историята е адски логична и интересна наука, тя не е застинала във времето и ако превърнеш историята в факти, ти убиваш духа на тази наука. Защо е важно да търсим надежна информация преди да вземем важно решение, като например какъв профил да изберем след 10 клас? Защото това е една крачка, с която илюстрирате вашата гражданска образованост, макар че като самостоятелен предмет гражданското образование ви излиза в програмите чак втори гимназиален етап в 11 и 12 клас, когато вие сте направили избора. Но ето защо пак казвам, че основата на общата култура и неразделна част от гражданското образование, науката и история, защото най-свещеното право на човекът гражданин е правото да избира.
Обаче от тук идва и втората много важна крачка, изборът да е много практичен и наистина да е насочен към успеха на всяка една от личностите ни в ГПЧ. Ние сме твърдо убедени, че след основния първи гимназиален етап, като обучение на всички науки, които така ние си изразяваме са общата култура, те приключват 10-ти клас. Осъзнаването какво искам от себе си като бъдеще в тази гимназия, ние сме повече убедени, че в първи гимназиален етап вече го имате. И от тук идва избора за бъдещето и този избор те задължава наистина да инвестираш в знания, които ще бъдат помощни или ще допълват това, което си се насочил като бъдеще. Защото всички науки са взаимно свързани, на моменти по-тясно, на моменти по-широко. И когато ти знаеш какво искаш от себе си, изборът ти трябва да е много отговорен. А каквото и да е бъдещето на нашите ученици, то изисква много солидна обща култура. И разбира се, перфектно развитие на умения къде, как да се вписваш адекватно в средата и как адекватно да взимаш решения. Ами как знаете по история могат да ни помогнат да вземаме тези важни решения? Тя е основа на гражданското образование. Гражданското образование е критично мислене. Това става навик от уменията по история да търсиш разнопосочна информация. Тази информация да я подлагаш на критичен анализ, след това да търсиш хората на науката, което е част от обучението ни в профил история и срещите ни с научни представители от университети е задължителна част от нашето обучение, защото никой не може да знае повече от тесния специалист. Да търсиш съпоставка на техни също различни гледни точки, да изграждаш аналитично мислене и винаги да се опитваш да търсиш истината в кавички, доколкото тя може да съществува в идеален вариант, някъде в средата на цялата тази съпоставка. Тоест, историческото мислене е избягване на крайни оценки, крайни мнения и крайни оценки, които някои в науката някъде назад във времето са се опитвали да поставят. Визирам онази историческа епоха, в която всичко беше или черно, или бяло, а средата винаги беше сивееща. Какво ви накара да станете учител по история? Не съм си представила нищо друго. Така, може би, моите учители по история и, как да кажа, самата обремененост